интересни факта за Brawl Stars, които може би не знаехте. Но преди това ще ви напомня да се абонирате за канала и да дадете един много голям лайк, да ме карате да продължавам с тези видеоклипове. Чийките преди не са давали бонус джемове, което означава, че преди е било невъзможно да спечелиш джемове. Дори 10 джема е било невъзможно да ги вземете. Ако сте искали да вземете джемове, то единственият начин е бил да си купите. Което е било само според мен много тъпо, поне да направят някакво раздаване на джемове, тогава са правили. И също, сега пак не може да взимаме джемове от кутийки, защото няма кутийки, буквално вече махнаха кутийките с някакви тъпи старт дропове, които не струват никак и дадат по-малко неща. Номер 2, а именно е, че когато влезете в Brawl Pass, нали, теглите много там и виждате чорапите на един много интересен бролер, а именно Спайк. Да, чорапите на Спайк са сложени да може да видите как изглеждат. Не се знае дали са точно на Спайк, но със сигурност доста хора си мислят, че са на Спайк. Като последен факт ще ви разкажа най-интересното от всичко, а именно Шели е щяла да има кокошка буквално и в играта. Като пуснеш Power Ray, тя пускала кокошка, която не знам колко демидж ще щяла да бъде, обаче ще щяла да ти помага, както новите герои сега ще видите на екрана. Тя буквално, тази кокошка, не знам защо, но Supercell не са я сложили, което е много тъпо и играта ще наистина много е по-яка, отколкото е сега да играеш с Шели. Ще да бъде много по-яко да имаш и помощник, който да ти помага с толкова силен бролер като Шели. И това беше, хора, тази класация. Ако искате още видеоклипове от мене, да ме карате да правя още видеоклипове, може да се абонирате и да дадете един много тежък лайк, с който наистина ще помогнете на развитието на този канал. И от мен, чао!